Планини в България. В България има много красиви планини. Там има хубави пещери, скали, реки и езера. Това са много места за разходка и почивка за всеки, който обича природата. В повечето планини в България има ски курорти. Тук идват много туристи, които обичат зимните спортове. Най-високата българска планина е Рила. Нейният връх Мусала е най-високият връх на Балканския полуостров. Планината е много красива и приятна за туризъм. Тук се намират 7 рилски езера, които са много известни. Хора от цял свят обичат да се разхождат около тези големи и красиви езера. Има легенда, че преди много години на това място са живели великани. Според легендата, когато мъжът великан умира, жена му плаче и така се образуват езерата. В Рила се намира големият Рилски манастир. Той е бил голям духовен център през вековете. Основан е от Иван Рилски, български светец и чудотворец. Днес манастирът е като един малък град с музей и голяма църква с много стенописи. Най-дългата планина в България е Стара планина. Тя преминава през цялата държава и я дели на 2 половини. Планината се казва още Балкан и дава името на Балканския полуостров. Планината е много важна за България. В миналото там е имало много исторически битки. Днес в Стара планина има много хижи и села, които са удобни за туризъм. Много красиви са още планините Родопи и Пирин. В Родопите се намира известният античен каменен град Перперикон. Според археологията в Перперикон са живели хора още преди 8000 години. В Родопите се намират и чудните мостове. Това са група от скали във форма на арка или мост. Всяка от планините в България има различна красота, защото има различни скали и растения. В Пирин има еделвайси и многовековни дървета. Там също има красиви езера, много пещери и минерални извори. Около град Мелник се намират Мелнишките пирамиди. Това са пясъчни скали с остри върхове. Българите много обичат да ходят в планината. В страната има много туристически дружества, които организират планински разходки и изкачване на върхове. В планините често се правят различни фестивали с музика, песни и танци. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangeschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!